Не си мислете, че започва филма 101 далматинци. И тук има много кучета от тази порода. Те обаче няма да говорят, а само ще покажат защо това са четириногите, които притежават най-голяма грация и финес. В това отношение никой не може да ги конкурира. За осма поредна година Български далматин клуб ще проведе специализирана кинологска изложба за породата. Организаторите държат на тази си дейност, защото основната им цел е популяризирането на далматинците като домашни любимци. За изложбата има записани повече от 20 кучета, представители на тази атрактивна порода. Присъстват много зрители, които с интерес чакат да видят дефилето в ринга на красивите четириноги. Председателят на Български далматин клуб ще направи официално откриване на мероприятието и ще ни представи съдията, който е поканен тази година да отсъди екстериорните качества на любимците. Драги гости, скъпи членове на нашия клуб и всички посетители, които даже случайно минавате през градската градина, добре дошли на нашата 8-ма специализирана изложба за далматини. Ние сме малък, но много сплотен клуб и можем да се похвалиме с нашите прекрасни кучета. Винаги нашите изложби са се превръщали в празник. Искам сега да представя на всички нашия скъп гост, съдийката от Румъния, госпожа Михаела Франгопол. Обявявам шоуто за открито. Може да започне съдене. В ринга започват да влизат и първите четириноги, които ще получат експертна оценка от чуждестранният съдия. Нека заедно се насладим на грацията, която породата далматинец притежава. Много, много добро куче. Малко по-нисичка. Малко дребна по височина. Много хубави пропорции, много хубава структура. Стандарта е за женските от 54 до 59 см. Тя е 55 на долната граница. Много елегантна, отлични движения, много, много красив врат, много хубаво представяне, отличен. Това е един истински шампион. Елегантна. Много добра кондиция, много добро представане, отлично. Това е куче клас бебе на 4 месеца. Както виждате, темперамента им е по-различен на тази възраст, защото те са още малки, както всяко бебе, нали? То е игриво, те първа се социализира. Това му е първата изложба. Вижда толкова кучета и толкова хора. Ако забелязвате, другите кучета, които вече имат опит в изложбите, бягат равномерно, красиво, хубаво. Това още подскача, защото просто не е достатъчно обучено. Това му е първата изложба. Много хубаво куче, много перспективно. Те са няколко оценки за бебетата. Там не се слага отличен, много добър и така нататък. За кучета в класове бебе и подрастващи се дава оценка или перспективен. Най-хубавата е много перспективен. Разбира се, може да бъде дадена задоволителен и други. На това куче му е дадена оценка много перспективен, най-добрата. Това също е малко куче. В клас подрастващи участват кучета на възраст от 6 до 9 месеца. Както виждате, то също няма опит в изложбите. Вероятно, тази му е първата изложба. И още